Вярно ли е, че щастието на човека минава през стомаха? Ами всъщност, мозъкът и коремът ни постоянно си комуникират. Вместо Instagram, те използват така наречената чревно-мозъчна ос и по-специално блуждаещия нерв. За да работи, той се нуждае от определени вещества. И всички сме чували за едно от тях. Това е серотонинът, хормонът на щастието. Но той не е хормон, а невротрансмитер. Разликата е ключова, защото невротрансмитерите се грижат за комуникация в самата ни нервна система, докато хормоните регулират процеси в цялото ни тяло. Най-интересното е, че 90% от серотонина в тялото ни се произвежда не тук, а тук. Но не се бъркайте, серотонинът в червата ни не ни прави щастливи, поне не е пряко. Вместо това, той се грижи за следното. Номер 1. Държи мозъка ни информиран за здравето на стомаха, именно чрез блуждаещия нерв. Номер 2. Поддържа баланс в микрофлората ни и така се грижи за храносмилането. Номер 3. Регулира апетита. Напомни ни да спрем да се тъпчем, дори когато е толкова вкусно. И номер 4. Помага на мозъка да създава собствения си серотонин. С всичко това предвид е лесно да се досетим, че когато червата ни не са добре, мозъкът веднага го усеща. Недостигът на серотонин в стомаха може да причини възпаления, които водят до... Не само това. Също така, това влияе на настроенията и често води до тревожност, проблеми с съня и забравих какво ще да кажа. Проблеми с паметта. Буквално това е това, което трябваше да кажа. Как да се погрижим за себе си тогава? Ето няколко съвета. Обърнете внимание на ферментиралите храни. Не тези. Те са богати на пробиотици, които връщат баланса на микрофлората. Серотонина ще се погрижи за останалото. Не можем да пропуснем фибрите, зеленчуците и пълнозърнестите продукти. Добрите бактерии ще ви благодарят. Избягвайте преработени храни и захар. Няма нужда да обясняваме защо. И не на последно място, чилвайте. Дали с медитация, редовен сън или просто дълбоко дишане. Дайте на тялото си малко почивка. А коя е храната, която прави вас щастливи? Ще се радваме да прочетем отговорите ви, веднага след като се абонирате за Ми всъщност.